В ортопедията на многопрофилната болница за активно лечение Света Анна във Варна с уникални операции бяха удължени горните долните крайници на две деца. Само за няколко дни доктор Мирослав Живков и екипът му оперираха успешно момче и момиче с диагнозите ахондроплазия беше и хипохондроплазия, нормално тяло с скъсени крака и ръце. В тези случаи се прилага най-съвременният метод в ортопедията в света и извършената операция е първата по рода си у нас. В студиото вече е доктор Мирослав Живков, който ще ни разкаже повече за работата си. В студиото са Кантелина Сарафова и малкия Константин, който също е тук при нас. Те също ще ни разкажат за работата на доктор Живков и нагледно ще демонстрираме, разбира се, някои неща. Добро утро на всички ви казвам. Добро утро. Доктор Живков, вие не само лекувате, но и променяте изцяло живота на вашите пациенти, като извършите тези уникални операции на горните и долните крайници. Какво представлява самата интервенция? Ами трябва да започнем малко от по-далеч. Не е само... не е толкова прост и бърз отговор на вашия въпрос. 54-та година професор Елизаров от Курган започва да развива един нов метод за удължаване на долни и горни крайници, за корекция на деформации с така наречените външни фиксатори. И от тогава до сега вече е станало нарицателно името фиксатор на Елизаров или удължаване по Елизаров. Но с годините и развитието на технологията, популяризирането на метода по света, той се е развил в много така с много по-големи възможности, отколкото първоначално се е използвал. Навлизат се по-нови и по-нови инструментални средства за корекция, компютъризирани фиксатори, фиксатори с задаване на корекцията в бъдещето. И вече имаме възможност в Света Анна да работим с тези най-съвременни средства, съответно след различни обучения извън страната. Специално за този тип заболяване, ахондроплазия, това е генетично заболяване. Децата се раждат с скъсени долни крайници и скъсена раменна кост. Иначе самото тяло е с нормални размери, но единствено крайниците са им скъсени. Като ръста, който те могат да достигнат до след завършване на растежа, е максимум 1,20-1,30 като височина. И най-важното е, че целият наш свят е създаден за хора, които са високи минимум 1,60. Като се замислите, всяка една мивка, всеки един ключ за осветление е на височина, която те не могат да достигнат. Затова се налага да използват различни столчета и различни помощни средства. Още повече при този тип заболяване, изкъсяването на раменната кост, децата много трудно могат да извършват хигиенните си навици. Аз ви предлагам сега да видим едни снимки, които сме подготвили, да коментираме според тях. Всъщност... Ето виждате моя приятел Константин, който е тук в студиото. Който е в студиото. Какви средства използва, за да се светне крушката? Как всъщност ще протече лечението му? Ами, на следващата снимка виждате лечението. Това е възможно най-модерният фиксатор в света, който е наследник на фиксатора на Елизаров, произведен в Америка и позволява... Той е хибрид между този фиксатор на Елизаров и една космическа технология, която се използва за тренировка на космонавтите в капсулата на Земята, така наречената хексапод система. Тези черни наречени стратове, или не знам как да го обясня, които позволяват да се планира нужната корекция и удължаване и тя да се извърши
в бъдеще, но планирано. Всичко става в една компютърна програма, която, в която се задава деформацията. С този фиксатор не се удължава само крайника. Едновременно в триизмерното пространство се коригира някаква деформация, която има коста. Било то изкривяване, било завъртане, което по рождение не е точно каквото трябва да бъде според нормалната анатомия на човека. Косо, който е тук в нашето студио, как се чувстваш ти? Ами, добре, много по-добре след операцията, защото вече мога да стигна. Само да вдигнеш микрофона към... Да. Да. Така, как се чувстваш, кажи сега? По-добре след операцията. Как премина тя? Ами, слава Богу, добре и нямаше проблем. Как се чувстваш преди и след? Ами след е много по-добре, защото вече децата в училище не ми се подиграват. И аз вече бягам по-бързо и мога да стигам ключовете без да се надигам на пръсти. Аз преди това не можех нищо от тези неща да правя и ми се присмиваха и на мен ми беше много гадно, но сега не, защото вече ги направихме и се станах по-висок. И сега ти им се присмиваш, нали? Не! Разбира се. Да ни кажете вие, госпожо, как се чувствате вие пък след като той вече е по-висок? Ами, ние като родители наистина се чувстваме много, много щастливи, защото тази разлика е просто толкова видима. 7 см за нас това е много. За нас всеки сантиметър е важен. Защото едно е да расте детето нормално, нали, когато няма никакъв проблем, те много бързо израстват, но ти някак си не обръщаш внимание на това. Докато при нас всеки един сантиметър, когато се мерим, просто за нас е някакъв голям успех. А 7 сантиметра наведнъж просто е нещо невероятно. Да. Много сме благодарни на доктор Живков. Няма да се откажем, в никакъв случай продължаваме, предстоят ни още доста операции. Най-важното е, че Константин има много приятелски отношения, изградени с доктор Живков, и той самия много му вярва. Поради това няма никакъв страх, няма никакво напрежение. Ето той сега му предстои втората операция, която е за удължаване вече на бедрата, на тазобедрената кост. Той с нетърпение чака тази операция. Тя ще промени живота му определено и той го осъзнава, което е да. Наистина много впечатляващо. Доктор Живко, вие как се чувствате, когато виждате радостта в неговите очи? Най-голямото щастие на един лекар да види пациентите си доволни и да види резултата от дългогодишния труд, който единствено по този начин можеш да разбереш, че си на прав път. А специално за Коцето, при него сме удължили единствено и само под бедреците. Сега предстои, дай Боже, 7 см бедрените кости. След това ще работим по раменните кости и неговото тяло ще се промени коренно. Той както е започнал вече да разбира какво чудо е да имаш наистина нормални крайници. Да, това е нещо... Къде се обучавахте за това, за тези операции? Все още в института в Курган работи, но аз предпочетах да се обучавам в Америка, защото най-новата технология, най-големите новости, които излизат всеки месец, са достъпни и налични там. В два центъра в Америка съм се обучавал. Сега се връщам от най-големия конгрес по удължаване на крайниците в Майами, Флорида, преди 10 дена, където колеги от цял свят представяха своите резултати. Другата операция, която сте направили на момиченцето, да кажем за нея? Това е наистина много голям успех, защото това дете беше на 12 години, когато се срещнах с него за първи път. Той имаше едно
доста сериозно изкривяване на подбедриците, както можете да видите от снимките. И беше висока, доколкото се сещам, 105 см. А тя вече беше влязла в пубертета, което означава, че е започнала да достига крайния си ръст, или можем да кажем, че този ръст би бил около 1,15 м, 1,20 максимум. При нея също използвахме този фиксатор, за който говоря, TSF, който позволи едновременно да изправим деформациите и подбедрицата да бъде удължена с 9 см. След това предприехме операция на бедрата, като там също успяхме да постигнем 9 см удължаване, или на един етап ние постигнахме 18 см удължаване, което е наистина много. Изключителен успех. Като тя също може да се подложи на втори етап от оперативно удължаване, което би дало, да кажем, още 15-18 см височина. Само деца ли могат да се подлагат на такива операции? Не, в Америка е много модерно да се прави козметично удължаване. Да, в момента вече съм и асистирал, и преминал курс за един нов имплант, който реално не се вижда. Той е вътре в самата кост, по специален начин той се самоудължава. И реално няма никакъв козметичен белег по кожата от този имплант. Той позволява до 8 см удължаване на един етап. И представете си, имаме 16 см на долен крайник. Бедро и подбедрица по 8-16 см. Но все още за нашата страна, според мен, е изключително скъп. Той е на около година и половина имплант. И не знам кой би могъл да се го позволи тук, ако не се финансира от държавата. Затова аз пледирам да се мисли за финансирането на този фиксатор при деца, защото примерно при котцето бедрата бихме могли да ги удължим с този имплант и няма да има никакви външни фиксатори от фонда за лечение на деца. А в момента е скъпа интервенцията. Има ли нещо, което се покрива от здравната каса? Да, самата операция се покрива от здравната каса. Mm-hmm. Имплантите са скъпи, те при деца се поемат от фонда за лечение на деца в София. А при кои заболявания и увреждания се използва интервенцията? При много заболявания. Mm-hmm. Не е нужно да говорим само за ахондроплазия, но просто в момента за тази операция сме се събрали, иначе за всякакви операции с скъсяване на долни крайници, различни дължини на крайниците. Има деца, които се раждат с по-къс един крайник. Там вече промяната е драстична, защото уеднаквяваш двата долни крайника. Много други вродени аномалии при деца, както и при възрастни, различни несраствания на фрактури, които дълго време са били лекувани неуспешно. А много ли са хората? Имате ли някаква представа, които се нуждаят от тази интервенция в България? По мои лични наблюдения не са чак толкова много, колкото примерно съм видял извън страната, защото може би съм бил на места, където тези заболявания са концентрирани заради центъра, който се занимава с лечението на тези заболявания. Но това, което ми е направило впечатление, е, че тези заболявания са повече в арабския свят, защото има много кръстосани бракове. Да. Добре. А коце ти, кой клас си сега? Пети клас. Да. И вече се чувстваш по-голям от другите. Да. Добре. Да кажем, след като тази операция предстоят му още доста операции на него, да. Какъв очаквате да е крайният резултат? Как си го представяте? Представям си го да стане поне косо 1,75 м. Поне. Поне. Ти косо, как се виждаш? Колко искаш да порасиш? Аз толкова. Нито малък, нито много голям.
Нито малък, нито много. Да. И да разбива женските сърца, нали така? Добре. Какви са основните проблеми пред вас и екипът ви? Проблемите са, че няма достатъчно обучени хора. Защото успешното лечение на това заболяване, удължаването на крайниците е работа в екип. Заради това е нужно да се обучат повече рехабилитатори, физиотерапевти, кинезитерапевти, тъй като ние вървим ръка за ръка. Когато удължаваме долни крайници, горни крайници, неминуемо се стига до различни контрактури, които трябва да се преодоляват всеки ден от мускулите. Затова е нужно да наистина се създаде екип, който да знае какво прави, а не за първи път да вижда въобще, че може да бъде удължаван крайник. Иначе в света Ана това не са първите операции. Благодарение на съдействието и от ръководството, още в 2007 година сме направили първата операция по удължаване на крайници при такава диагноза на дете от Търново, което скоро претърпя второ удължаване на подбедриците. Но, както казах, проблемите са много, защото децата се връщат по родните си места, те удължават крайниците си сами. Може да питате Косо. Mm-hmm. Той сам си е въртял различните части, които му удължават крайника всеки ден. И не може да се разчита само на една болница, която да може да прави физиотерапията. Реално трябва да различните центрове физиотерапевтични и рехабилитационни да знаят по какъв начин да извършват тези ежедневни кинезитерапевтични процедури. Да, Косо, разкажи ни сега как си тренирал всеки ден. Ами, мен първо ме караха да тренирам и аз естествено тренирах. Обаче после взех сам да искам и сам тренирах, без никой да ме кара. Без никой? И да. Какво правеше? Ами правих си упражнения за краката. Например, дигах си ги по 10 пъти нагоре, горе-долу, горе-долу. И всеки ден увеличавам 10, другия 20 така. И за да стигна? Ми до 30. До 30. Добре. Ами... педалите. Да. Има едни специални педали. На пътека ходи. Ей, Косио. Добре, в училище разбрахме, че си имал така проблеми с учениците. Ами с моите, от моя клас учениците съм нямал. Обаче с другите, по-малките, които са ми се присмивали и още не разбират какво е това, имах. Е, ти вече си по-олегнал от тях, те са по-малки и не разбират. Да. Затова ти се подиграват. Искам нещо да добавя. Най-важното е, че Коцето ходиш на училище с фиксаторите си. Реално, новите технологии позволяват детето да не се откъсва още от семейната среда. Той не лежи в болница постоянно. Коцето е лежал, мисля, че 6 дена, колкото му трябва клиничната пътека и не може по-малко. И оттам нататък той се прибира вкъщи, започва да ходи с патерици. След един определен момент хвърля и патериците. И единствено има на краката си едни железа, които, както казах, с новия имплант може и да ги няма. Добре, благодаря ви за това гостуване и весели коледни празници. Благодаря. Благодаря ви за това пожелание. И аз пожелавам на Косо да го видим след няколко години пак в нашето студио, по-високи от мене вече, тъй като аз не съм много висок.